Стойте тук. Искам да поканя изпълнителния директор на Дарик Радио, господин Христо Христов. Заповядай, Христо. Благодаря. След историята на Виктор не знам какво да кажа, освен това, че ти си поредното вдъхновение за всички нас. В Eleven имаме един колега, който е също с проблеми с зрението, казва се Зарко. Да, знам го. Да, и това, което повечето от стартъпите го познават в България, той е така един от старши анализаторите и старши експертите и безценен кадър на екипа, без който множество български стартъпи надали биха получили финансиране, така че няма ограничение на това, което можем да постигнем, независимо, че имаме някакви проблеми. Абсолютно. Благодаря за твоята история, за това, което разказа. Още един път аплодисменти за Виктор. Обръщам се към юбилейния 10-ти клас. Поздравления, страхотно. Наистина голям успех, но и голяма отговорност. Вярвам, че ще се справите. Към колегите от Дарик, невероятна инициатива. Всеки път се изненадвам как може да има все по-интересни и по-интересни инициативи на Дарик. И това, което е важно да се сподели, е имам две роли. Едната е медийната роля, в която може би повечето от вас ме познават. Другата е ролята на инвеститора. Общото между двете роли е, че като инвеститори подпомагаме на млади стартиращи компании да развиват своите мечти. Харесваме кучето, браво. Добре. Да. Тоест помагаме на младите хора да мечтаят, да реализират мечтите си, колкото и да са абсурдни, и да остават в България. А като медия също помагаме на хората да мечтаят, като отразяваме вашите истории и историите на други българи, на други хора, които са избрали рисковия път, неудобния път, трънливия път, пътя на само привидния успех, тъй като всеки един от вас знае колко е трудно и колко ние забелязваме само повърхността. Така че невероятно е усещането да можеш да даваш полет на мечтите на младите, на можещите и на тези, които не ги е страх да рискуват, дори да пропаднат на събития като това. Слава Богу, че никой не падна отзад. Така че, моля аплодисменти за 10-тия юбилейни клас на 40 до 40.